репортаж от плажа в град Милфонтеш, Португалия. Хората живеят спокойно. Но вижте само неща, които в България с много труд може да ги отгледаш. И сега къде са на море? Ето. На един прекрасен бряг. Това е устието на една река, която аз не знам името. И там в дълбочината е Атлантическия океан. Тук няма плащания и никакви задължения. Идваш с чадъра, паркираш си колата, слизаш по този път надолу, отиваш на плажа, слагаш си чадърчето и се къпеш. Така живеят хората спокойно в старини. Това е крайречния плаж. Има друг плаж, който е крайокеанския. Тук водата е с 7-8 градуса по-топла от там. Сега нещо се сетих. Това там къде е заграденото. Тия кораби. Там се отглежда и изхранва риба, океанска риба. Приятен ден, приятно гледане.